Има избори на 26 март 2017 година, след 3 дена. В неделя се падат. Тук е Борислав Зашев, един кратък коментар. Взимаме националната пожарникарка на републиката, госпожица Бойка Борисова, по-известна като Бог от тиквата, всички да знаят, че е руски агент. Никакъв друг. Иска трети път да става премиера. Нека да стане, ама само да знаят те, които ще гласуват за него, че ще си дадат гласа и така. За нищо не става това. Реформаторите. Това са една банда от реститути, които само че са расли в комунизма. И то и са хванали, ама всички методи на комунизма и просто са закърмени с това. Бесепарката Корнелия Нинова. Тя е мома, стара мома. Всички да разберат с кого си ляга и там ще разберат какъв е интерес. Така наречените националисти. По-голямо сборище от безпринципност, как да ви кажа, трудно ще се намери. Това е. За сега това. Има още някой ден, ще направим някой друг коментар. Иначе всички политици да го духат, те си знаят.